Ето, Зорката, само бели прави. Само бели. Само по белите си, гледай. Как бе? На залез. Гледай. Помолях се този път, човек. Помолях се. Какво се помоли? На Нептун. Колко голяма рилка? Може да има 3-4. Може ли? Да, зорена. Ще видим сега какво ще фанал. Даде в началото малко. Сега... Кой? 70. Добре. Красива работа. Жорката обавец и той залеза убав. Тъкъмите хубави, рибите също. Абе, хубави сме. Кое е черното, Нико? Малкото? Ти ли си го сменял 3 дена? Четвърти ден не си го сменял. Няма пропуск. Добре. Хайде малко да починиме, да дойде по-близко рибката. Какво? На форото ли си? Я да видим какво ще ми искаш. Чакай, не бързай. Да разгъна синегрида. О, браво! Браво! Браво, хубава синегрида! Синегрида! Нищо. Кеп. Кепа е строшен. Няма пари за кеп. Аз твърдо искам тази риба да... Бе, това що се не забива, бе? Гледай, то се вързава в това, в конеца. Гледай. Бе, ти голем буклук ще излезеш, бе. Ще изтървеме, какво? Да няма да първат. Ето. Хубава синегридка. 4 мождина. 3,5 сигурни. 3,5 сигурни. Ето на черното, Нико. Страхотна синегридка. Браво, Жорка. Айде.